Здравейте, мили хора! Ето ви, буса е пълен с хубава, сладка българска диня от сърцето на Тракия. Но за съжаление много скоро няма да има нищо българско по пазарите. Вчера един човек ми разказва как от супермаркет на голяма верига чужда видял бокса с дините, пипнал отгоре, ледена студена, бръкнал по-надолу. Дините били с креш, разбирате ли, от камера ги вадят. И как няма да е, била на 59 стотинки или колко. Взимайте промоциите на веригите и яще каши, защото замразена дина от камерата извадена, вътре е каша, няма какво друго да е. Нали знаете, предполагам сте чули, че преди около 2-3 седмици фериботите в Гърция стачкуваха за 2 седмици и 300 000 декара диня стоеше и залежаваше по бустаните в Гърция. Презряла диня с уговорени пазари за Западна Европа, веригите я внесаха и българина купува на промоция ефтини дини и яде каши. Не е чудно, че младите хора не си купуват ядат диня. Те не знаят истинския вкус на динята. Разбирате ли? Купуват от тези вериги, ядат каши, буламачи и не знаят истинския вкус на истинската българска диня. Зряла по полета на Тракия. Ето сега да ви покажа една хубава диня. Българска диня. Това е най-хубавото. Да разцепиш диня в росата сутрин и да си хапнеш. Най-хубавото. Петмес, така викаше дядо ми на времето. Ама много от младите хора не знаят и петмес кое. Тъй, че хора, унищожихме си българското земеделие и зеленчукопроизводство, за съжаление. Слугуваме на Запада, на веригите, хората пазарят буклуци, защото аз, ако динята ми е презряла, естествено, че ще дам на веригата на 20 стотинки и вие ще я купите. Нали, ще гледам да се оттърва. Но хубавата диня има цена, както е с всяка една стока. Хубавата стока струва пари. Но всичко в живота било пари. Изгледайте предния ми видеоклип, където обяснявам, че не е точно така и много заблудени хора има. Но да, нека веригите да правят пари, да трупат милиони и българина да пазарува от тях. Имайте хубав ден, бъдете умни, бъдете здрави и не забравяйте за добродетелите, защото изчезват.